Русенка се оказа сблокирана за 40 минути кола в гаража си заради паркиран пред него автомобил. По думите на потърпевшата Веселина Янкова, това се случвало постоянно, точно пред знак стоп на кръстовището между улица Видин и булевард Бозвели в посока гарата. Ето тук пред този гараж на кръстовище и знак стоп аз заварвам ежедневно паркирали автомобили, при което аз съм възпрепятствана да вляза или да изляза от гаража. Днес в рамките на 45 минути съм чакала в това състояние с изпуснат час за стоматолог от собственика на този автомобил, който за пореден път го заварвам тук. Според собствениците на гаражи, паркирането на автомобили там създава сериозни предпоставки за инциденти и на без друго натовареното кръстовище. Тук има знак стоп, това е едно оживено кръстовище. Почти всеки ден стават някакви произшествия, включително аз, когато спирам от тази страна срещу положната да изчаквам на аварийни, също затруднявам движението, защото просто тук е пълно с коли. Можеш сам да се досетиш, че се ползват гаражите тук. Нищо не може да се направи. Всичко е до възпитание. Да, постоянно има автомобили, постоянно пристига кат, постоянно пристига репатрак. Нищо не се променя. Собственика на неправилно паркирания автомобил отказа да застане пред камера, но обясни, че отишъл да пазарува в близкия магазин и оставил колата си там, тъй като наоколо нямало други свободни места.